Следващата трета стъпка е за малко по-напреднали, като целта тук е да изберем подходящи за нас движения, които да ангажират мускулите по цялото тяло. Но не се колебайте, ако желаете да ги замените с други по-подходящи за вас. Тази част от общата загрявка за мен е много важна, тъй като след нея наистина се чувствам готов за тренировка. Усещам си мускулите топли и загрети, пулса ми е по-висок, леко съм задъхан и органите ми също са готови за тренировка. Възможно е вашето тяло да няма нужда от третата част на общата загрявка. Затова експериментирайте с различните части и вижте кое работи най-добре за вас.